Здравейте, приятели! Сега ще ви разкажа за втората ни мисия на 19 декември, която се случи и беше за коледни пакети, закупени с ваучери за храна, дарени ни от Съдърланд, България. С тях закупихме хранителни продукти, които разделихме в две направления. 40 бройки отидаха при нуждаещи се семейства от списъците ни, подадени от Националната организация Малки български хора, които опаковаха сами продуктите си и ги изпратиха по почта на техни членове из цяла България. А другите 60 броя зарадваха възрастни и болни хора от Чирпан и от двете села Спасово и Рупките в същата област. Там ситуацията беше много интересна и отново ни даде теми за размисъл. За втори път правим акция в Чирпан, но за първ път организираме акция, в която никой от нас не координира на място. Беше истинско предизвикателство намирането на доброволци, които да вземат пакетите и да ги разнесат там. За щастие се оказа, че в Чирпан и областта живеят страхотни млади хора, които веднага потвърдиха, че ще се включат в раздаването и много бързо реагираха и организираха кола, която да дойде до София да ги вземе. И тук е момента да спомена една забавна случка с въпросния транспорт. Докато говорихме организацията и транспорта там, аз казвам на Даниел, момчето, което ще ги взима, че по мое виждане в една достатъчно голяма кола комби със свободна задна седалка ще можем да се сместим. Да, ама не. Пристига Даниел да товари, но със спортна кола, тъй като с голямата му става някакъв проблем. Даниел се държи мъжки и казва: няма проблем в тази кола, какво ли не съм събирал. И отворя багажника, който се оказва пълен с 2/3 газова бутилка, и като му показахме какво точно е количеството и как изглеждат като обем купчината приготвени пакети, той вече се предаде. Вече бяхме в тиха паника какво да правим и тогава се появи дългогодишният ни приятел доброволец Явор. Яворе, здравей! Вече го наричаме златната ни резерва. В нов джип и така, без грам колебание каза: тръгвам към Чирпан. Тази му постъпка ни остави направо безмолвни. Натоварихме повечето при него, другите при Даниел и тръгнаха. Много бързо стигнаха и разтовариха в Чирпан, където момичетата доброволки Дора, Кремена, Добромира, Гергана и Наска ги чакаха там и в неделята, де-факто на 20 и тяхната мисия мина супер успешно, зарадваха супер много възрастни хора, хора с увреждания, получиха и съдействие от районните кметове и наместници и заедно направихме малко по-топло и щастлива Коледата на там нуждаещите се семейства. Страхотна работа в екип. Така че очаквайте и следващото ни видео-аудио за последната ни кампания, която е Коледа в кутия за обувки, която все още не е приключила, но тогава на 19 беше старта. Чао, до скоро и бъдете здрави!